Господин Янчев, приятелска среща, загуба от Славия. Как видяхте вие двубой? Въпреки загубата, доволен ли сте от играта? Да, наистина съм доволен. Честите на Славия, тая проверка, която направихме, им благодаря за оказаното уважение към нашия клуб. Резултатът е справедлив. Срещнахме един доста добър отбор, но като цяло аз съм доволен от самата проверка. Привлякохте през седмицата още няколко футболисти от ЦСКА под наем. Планувате ли още момчето там да вземете, тъй като се появиха такива слухове? Ми до седми, значи е отворен прозореца и ще гледаме максимално да си прибавим каквото можем, макар че на пазара в този момент е трудно. Няма голям избор, но се надявам играчи, които няма да разчитат в А група отборите. Така има едно-две имена, които водим разговори в момента. Се надявам да дойдат при нас. Ще зададете ли на какви постове играте? И офанзивни хора са, по принцип. Други проверки по време на паузата за националните отбори предвиждате ли? Не, другата седмица имаме доста работа да свършим. Това ни беше проверката за паузата, така че няма. Ще се готвим за следващия матч. Следващия матч с втори отбор на Лудогорец. Трудно ще бъде. Да, трудно. Сега е момента да честите на Лудогорец влизането в Шампионска лига, така че... Какви са очакванията ви за тези двубой с ПСЖ, Базел и Арсенал? Има ли шансове да отмъкне по някоя точка? Винаги има, така че Лудогорец се показаха, че са доста балансиран отбор и всеки, който ги подцени, може да се изпати. Така че в футбола няма фаворити. Виждаме и на европейското първенство как се получаваха резултатите, така че няма фаворити.